в зала, са корекции, които са отчетени като така пропуски в предходното решение на Общински съвет, които пропуски доведоха до това да нямаме нито един кандидат, въпреки че имахме закупена документация за участие, както и заместник кмета Кацарски обобщи, всички корекции, които видяхме днес в зала, са с цел да позволят един инвестиционен процес на наемателя, именно довършване на обекта в вида, в който той иска да го ползва, тъй като община Пловдив от тук нататък всяка реконструкция, която би направил в този обект, вече ще бъде в зависимост от това как ще се ползва обекта, но ние не знаем как ще се ползва, тъй като ще имаме открита процедура тръжна, която ще избере и съответния наемател. Така че даваме възможност всеки наемател да реконструира така или да довърши така обекта по начин, по който той смята, че е най-добър за неговата дейност. Поради тази причина ние имаме и защитни клаузи, които се отнасят за прекратяване предсрочно договора. Даваме един период, който да бъде 5 годишен период, в който 5 годишен период, ако община Пловдив си получава наемите редовно, регулярно и не се смени по някакъв начин самото използване на магазина, то тогава да има сигурност в наемателя, който да ползва този обект 5 години минимум. След тези 5 години община Пловдив или която и да страна може да прекрати вече договор с 3-месечно предизвестие. Смятаме, че това е една клауза, която защитава наемателя, съответно в всеки един процес, в една сделка трябва да има доволни двете страни.